Сред практикуващите дзен е популярна една притча за мъж и кон. Конят препускал в галоп. Изглежда ездачът бърза за някъде. Друг мъж, застанал край пътя, се провиква подире му. Къде отиваш? А ездачът отвръща. Не знам, питай коня. Нашата ситуация е сходна. Яхнали сме препускащ кон, без да знаем на къде галопира той и без да можем да го спрем. Този кон е енергията на навика, която винаги ни тласка напред. Бесилни сме да и се противопоставим. Все бързаме на някъде и това се е превърнало в наш навик. През цялото време полагаме някакви усилия, борим се за нещо, дори по време на сън. В състояние на война сме със самите себе си, а твърде лесно започваме война и с другите. Препускащият кон на навика ни носи на някъде, а ние сме негови пленници. Необходимо е да спрем коня и да възвърнем свободата си.